Здравейте, хора! Сега да ви кажа, че ще качвам два епизода. Единия не знам кога ще се качи, другия не знам кога ще се качи, защото вече не мога да си прехвърлям от компютъра в новия ми телефон, защото използвам Apple в момента. Ябълка използвам. На стария ми Huawei можех. И сега трябва да измисля как мога да прехвърля те файлове от те клипове. То, то, фак! То не са файлове, а клипове. Как мога, как, как мога да ги прехвърля от Windows в телефона? Защото се опитах 120 пъти и то не стана. Трябва да измисля нещо. Така че да, добре дошли в част 2 от нашата игра. Красива, хубава игра. Да, играх без да записвам и построих нещо, което е епично. И ще ви... Да. То аз направо тук се спаунах. Хубавото е, че тук съм сейвнал. Така. На те просто ти им викам канибалско село. И... Така, каквото аз тук направих е... нещо като lookout. Да, пост. Ама... Те като са там... Аз имам лък и стрели. Знаете какво означава това. Пил, пил, пил. Дед. Ама тъпото е, че само нямам и да глед... Нали знаете, че в Minecraft има такива прушчета там, като таковате с лука. Искате да стреляте, знаете за кого говоря. Да, това тук го няма. Не мога да еймвам. Да, когато е твърде надалеч, защото това съква. Това е буквално. Ще го тествам. Да въебат тия антивирусните смотани програми да въебат. Кейска антивирусна. Окей, сега тази кутия ще се опитам да оцеля, маек. Ако оцеля... Целих ли? Аз не знам. Само да ви кажа, че ако съм от по-близо, тогава вече има... Не вече колко... Трябваше да си го помисли за... аз те мога ли да ги унищожавам, бе? Я да... Не се получава. Това не ме е Sons of the Forest. Ама и на нея ще играем, въпреки това, че превъртях. Ето тук са нашите простоти. Ето го локал поста. Сега не знам на къде да ходя, нямам телефон, тук няма карта, тук не мога да се концентрирам да му е бълмата. Не знам на къде да ходя, наляво, надясно, нагоре, надолу, на къде по дяволите трябва да... О-май. Или само направо да ходя докато не умра от нещо. Понякога просто така рейчвам. Извинявам се за моят рейч. Да, как бе бил деня днес? Окей, браво. Не са във бахтали, нали? Аха, окей. Защото му беше прекрас. Учихме онлайн. Окей, сега ли...
Ай, бе, ела. Ела, бе! Ела тука, бе! Ела. Ела тук. Ела тук. Ще взема да ти бия зайченцето бяло и още по-бързо ще бягаш. Много си по-бавен от мен. Човек, помислих си, че... сега да ме покая ли? Ей, страшен. То трябваше да го хитна поне 120 пъти да пукне. Буквално. Сто 20 пъти. Да хитна някой. Той най-накрая умира. Ами аз като Ендърта. Те помислих си, че е кейв. Чай това тук, да. Yes, това е кейв! Най-накрая намерих нещо. Ой, те ли тук са добавени, бе? Те най-много ги мразят, те при... Кой е това? О, те ще компютърима. Бе, аз се радвам тези работи. Трябва да ги видя тук, окей. Правя моето си нещо, което се нарича правене на шелтър. Да, и сега трябва да се берем прички. Защото ако умра там долу, и ако още един път умра, поне да ги имам запазени нещата, аз затова трябва да се правят такива простотийки. Събрал съм ги. Така, ти си готов. Сейвваме. Йо, това е толкова епично, че сега влизам в кейв. И даже оглънях. Ти се баш с мене, нали? Даже оглънях. Вау, ей, това е да оглънях. Мразя. Отровно. Трябваше да добавят някакъв съпът. Ще му е пошъл да направят. Ако направят още една игра, вместо да се казва за The Forest или Sunset Forest, просто да е... Окей, сега тук трябва да съм внимателен. Повече пръчки няма. Сине! Това ти ли си? Сине! Къде е детето? Кой си ти? Извинявай, но кой си ти? Окей. Тази ситуация... Мога ли да направя утре молотова? Това ми стъжнява живота.
ръчения флашлайт. Трябва да се мъчи с тази светлина. Другото тъпо е нещо, че никаква храна. Говорейки за храна, аз намерих снакс. Окей, това е добре. Йооо, още снаксове. Това е бао. Сте си го изсяпал като зомби. Моля се просто да не отпъгнеш. Аха! Написал в тими стои. Окей. Направи си friendly fire. Спрей. Някой баба го изкарва да се защитава с него. Назад! Гони пари! Назад! Не намери какво ще съм молотовия. Да се бяха брайтнес. Где микрофон? Сенситивно на макс, чакай да кажа на 57. Дайте да се пришъл обратно, тъй като мъртвите ми приятелчета, които ги избих.
някаква каса. Чувството, че вече сме на края. Важно. Майка. Не знам колко е това херспрей. Игра на Бентли машин отново. Що? Аз съм на шифт. Аз да не се питам. Това е спорът. Да слизам ли, да не слизам ли? Да ви кажа ли пуша най-добре? Това са плайзове ли са? Хора ударихме джапа. Даже мец. Които ги изгълтах. Това е стрела. Охо. Модерна брадвичка си намерих. Ще ака. Не пише ака. Не пише. Не мога да чета. Children of the Benny
говорим от минути. Дай ми му ударна акция. Това е аз като форез вече. Сонс, втората е извинете. Да се коригирам. Колко е дълго? Сега, ако натисна и ще падна долу, ще умра. Човека е гладен тук. Добре, мамо, ще го пусна. Защото съм... Наистина трябвахте. Майка ми кой да има такова. Ама няма да се обадя от тях, майка. Yes. Oh. Не, това е то... Не, това е много яко, че... Мога да намеря такива са молотови. Защото... Вау! Чай, ако направите... Дай ми всичките. Не, дай ми всичките. Не. И... Знаете ли как се превърже? Тъй. Значи... Имам флаерс. Едно ли и имам зъби. И това прави дамадж. Дамадж, както го написали смутаняците.
трябва да ме на много демидж да правим предвид. Дем, аз с това ще ги... С костре, аз с това ще ги... Окей, това вече е най-силното оръжие. Не баш най-силното. Я! Уй. И нямам повече място. Аз забравих, че в тази игра има notes. И не наистина толкова не мога. Чак до тук му докара. Чак до тук му докара. Защото се чудих какво има. Парички. Не бих казал не. И няма и да откажа. Ако ме е докарал за паричките, окей, ама... Съм изгубен. Само мога да видя денят. Мога да видя ден. Въже. Окей, ти трябва да се... Намерих компас. Това ми даде дежу. Не се бавам, това ми даде дежу. Защото въобще тук не съм бил. То просто ми ги даде. Това е много интересно. 100% съм го спил. Само те ни стоп ми дадат. Ама не, наистина, аз за първи път съм такова. What the fuck? То кейв въобще не съм бил. Или съм? Окей, ще отидем до най-близкото нещо. По-добре е да отидат до най-близкия хайдаут, защото... Останалото ще е... заебано. Някакво такова. Си... Брех, че оцелях, бе. Аз видим няма да оцеля. Ма това е... късмет. И брадвата има кръв. Мисля, че е чиста. Окей, сега ще търсим канибали. Защото те им открадна простотиите. Първо дайте да вземем вода. И това е. Буквално. Нямам храна и единственият начин е с арбарета да взимам храна. Вода.
Cause of death. Murderer. Okay. Mood, boat. Stop boat. Okay. Wow. Сива коса. Кафява коса. 55 кила. Риго. Yes. Nice. Hell. Hell ли пише? 164 сантиметра. Liver. Тъпото е, че не знам как това простак пише. Това е единственото канибалско село, буквално. Защото няма други. Ето затова ви трябва да ръчувате играта, да знаете колко е голям сшивания остров. Аз преди иначе на други даже. Това е то. Не, наистина, хора. Шайите ще ми пишат. На майка ти. Пишу. Да, ще ми правят 3 в 1. Ами, бед са взани. Аз ще медо, бе. Да, извършим това. Сега. Бягай! Пари. Добре, ще го пусна. Окей, мамка му. Окей, той е дед. Що там пуците? Спагети? Аз сега ще дойда. Само да направя някои работи. Аха. Ясно. Дай, ще го направя чак, когато да свърши чак на майка. Ай, сте спягал, то съм забой. Ах, ти страхливеца. Още ми пишат. Само да ви кажа две думи, никога не слушайте какво ви казват в училище. Някакви да че сте смешни или някакви такива простоти. Искам да се довърши изречението! Какво сега е творец?
То по принцип е гадно да те тормозят. Аз съм бил през това вече 100 пъти. И... той, че спряхме, вече стана приятели. Бе... Окей, ще ме убият. Но... Те ми използвах всички сили. Докъде стигнах с говоренето? Понякога не е много смисъл да се изкупи тик, защото забравям някои думи, които... Например, забравям какво трябва да правя, например. Как сега това да ви го обясня? Това се паха малко да скрива. Хубаво, сега ще ви кажа, например, гадното е, че буквално забравям какво се казва. Байде от хапчетата, които пия. За епилепсия. Слава Богу, че всичко е наред. И сега, стискайте палци, резултатите да са ми добре. На февруари месец, много се моля. Защото на февруари отиваме там да ми правят изследване. Също отворя TikTok и просто ще бягам и ще си дам телефон. Окей, сейф се къде съм. Просто не слушайте какво ви казват. Например, някой ви каже грозни сте. С някои... някакви такива глупости. Игнорирайте. Това е едното нещо, което можете да направите, а не да почнете и тях да ги виждате, например. Майка ти долна! Да, аз това го правя винаги и затова съм чак толкова тормозен. Бях чак толкова много тормозен, вече не съм чак толкова тормозен. Едното е. Не обръщате никого внимание. Да ме интересува. Което че сейвнах, сега вече мога да екситна. И да се сбогуваме, защото времето ми изтече. Хубаво хора, абонирайте се за канала и пръснете един лайк. И да, ще се видим някой друг път. Чао!